поредния слънчев и горещ ден отиваме в Цар Симеоновата градина, където нуждата от климатик не е толкова осезаема заради сянката от дърветата. Работиш ли климатика в таксито, което ползвахте? Не, климатик не пускаха. Створим прозорец. Не работиш. И как се чувствахте така? Ами зле. Ама като спуснат прозорците, влизаше и въздух. Да, имаше, да. Таксито. Климатика не. Нямаше. А прозорците поне бяха ли? Прозорците бяха отворени, да. Имаше ли включен климатик? Да. Много прилежен беше шофьора и климатика. Имаше климатик. И то беше късничко. Даже го накарах да го спре, защото тук имам плексит. Не работеше, беше ужасно горещо, бяха отворени прозорците и на задните седалки бяха изкарани самите ръчки и прозорците не се отваряха. Беше ужасно. И така, потърсихме и другата гледна точка, тази на таксиметровите шофьори. На Централна гара виждаме жълта кола, извършваща тази дейност. Прозорците са затворени, а шофьорът очаква поредния си клиент. В тези жеги пускате ли климатиците? Пускам, както и сега пуснат. Хубаво име на клиентите, нали? Да пътуват на хладничко. Или идва обаче по-скъпо така? Дига се разхода малко, да. Въпреки по-големия разход на гориво, комфортът за клиентите е по-важен. Питаме го дали трябва да бъде въведена по-висока цена на услугата, ако в таксито работи климатик. Това са глупости. Защо така смятате? Сега климатика си е климатик, нали? Сега не може да му искаш на човека примерно повече пари, понеже колата била с климатик и пуснат и работил и така нататък. Това се е просто и за шофьора, и за клиентите. Клиента пътува 5 минути, шофьора е цял ден в колата. Други шофьори на таксита, които не искаха да говорят пред нашата камера, признаха, че надписът климатик е сложен за реклама, иначе охлаждащ уред нямат. Така че, когато си избирате такси, първо проверете температурата вътре и след това сядайте. В противен случай рискувате да бъдете изпържени.